Гледай какво става. Вали като из ведро. Дано да спре скоро, защото направо ще ме отдави. Ето тук протече. Изби влага. Боята се лющи и трябва да търся някой да го ремонтира. Написах влага и търсачката предложи ремонт и почистване след течове и влага. Супер, точно това ми трябва. Попълних кратък въпросник, както обикновенно. Написах, че е след проливен дъжд и вече знаех какво да очаквам, тъй като това не е първия път, когато ползвам платформата. Заявката е пусната и сега е ред на професионалистите. Дойдоха майсторите, изкъртиха, измазаха, боядисаха, почистиха. Мале, гледай какво става, пак заваля! Connecto.bg. Времето за вас, услугите при нас.